Всичко, което носиш вътре в себе си, е отражение на теб самия. Някой може да те види като най-красивия, най-приятния, най-добрия, най-уникалния. В същото време друг може да те види като най-лошия, най-арогантния, най-невъзпитания. Но той вижда това в тебе, което носи в себе си. Ти привличаш това, което излъчваш. Заобикаляш се с хора, с които вибрираш на еднаква честота. Светът около теб е твое огледало. Огледало на честотата, на която ти вибрираш. Затова, мили човече, спри, огледай се. Погледни навътре в себе си. Виж какво носиш. И носи светлина в живота. Носи радост, носи топлина, носи любов, носи уют и бъди светлина в живота на другите.